Жирафката Фафа не иска петната. Това е истината на Фафа, жирафката без петна. Живее в саваната на едно прекрасно място, тихо и пълно със светлина, аромати и цветове. Има много приятели, на които харесва нейната компания, защото Фафа е любезна, симпатична и алтруиста. Но никой не знае нейната тайна. Фафа всеки ден трябва да облича фалшивите тъмни петна, които майка й беше зашила преди години, в очакване, че истинските ще излязат от лицето. За съжаление, този ден все още не е дошъл. Фафа всяка сутрин се събужда, мие си зъбите, слага си петната и излиза на двора да играе. Фафа, петната! Дай, майко, ще ги сложа. Хайде, Фафа, не прави така. Знаеш, че трябва да ги сложиш, иначе всички ще ти се подиграват. Представи си физиономите на твоите приятели, когато разберат, че нямаш нито едно петно. Искаш никой да не играе с тебе ли? Не, мама. Имаш право. И така Фафа ходи на училище. Връща се за обяд. Пише си домашните и после отива да играе. От време на време обаче мисли за своите петна. И това я натъжава, защото чувства, че не е себе си. Мамо, не съм на плуване. Разбира се. Но, мамо, поне в басейна мога ли да си ги махна? Не са удобни и се мокрят. Не, дума да не става. По-добре не. Мамо, боли ме корема. По-добре днеска да не ходя. Фафа! Това са моментите, в които Фафа се чувства нещастна и различна. Един ден Фафа реши да прави на своята глава. Стана рано, изтича в банята да си измие муцунката, устичките и зъбите. Захвърли пижамата и сигурна в себе си отиде в кухнята при майка си. И каза на един глас: Мамо, днес отивам без петна. Чао! Не, Фафа, не. Не, това е катастрофално. Какво мога да направя? Фафа пристигна в училище. Беше много щастлива без грозните петна. Най-накрая кожата не я сърбеше повече. Но напротив, беше мека и блестеше. Очите светеха с нова светлина, защото искаше всички да я видят каквато е и да разберат нейната тайна. Много скоро обаче разбраха, че никой не казваше нищо и всички я поздравяваха както винаги. Разменяха няколко думи и се смееха на нейните шеги. Така Фафа, малко объркана, започна да игра със своите приятели и не мислеше повече. Майка й притеснена дойде на училището, държейки в ръката си с петната. Но видя със своите очи как Фафа играе щастлива със своите приятели. В този момент разбра, че всеки е щастлив такъв каквото е. Върна се в къщи и заключи петната в едно чекмедже, защото нямаше повече нужда от тях. Фафа, какво ти е днеска? Изглеждаш различно, попитаха я приятелите. Фафа насръхна. Ето какво е, Фафа, косите ти! Отметни ги на една страна, защото си по-хубава. Да отиваме в клас, приятели. Урокът започва.